Здравейте! На 21, 22 и 23 март в офиса на Sport Scholarships EU в София ще проведем индивидуални безплатни консултации за спортисти и техните родители, желаещи да научат повече за възможностите за получаване на спортни стипендии в колежи и университети в САЩ. В разгара си е и кампанията ни за рекрутиране на спортисти, родени 2007, 2008 и 2009 година. Също така предлагаме спортни и академични стипендии за средно образование в елитни пансионни училища в САЩ и Канада. Продължителността на всяка консултация е 50 минути. Може да научите как работим с представените от нас спортисти и как помагаме. Ще ви разкажем и многобройните успешни истории на наши клиенти, учещи в момента и вече завършили в САЩ. Ще направим и напълно безплатна оценка на възможностите за реална реализация на всички кандидати. Ще разясним и най-новите промени, тенденции и правила на университетите и асоциациите, управляващи студентският спорт в САЩ. Ако желаете, има възможност да проведем консултациите и онлайн в Zoom или Google Meet. Sport Scholarships EU е най-успешната агенция за спортни стипендии в България с над 170 пласирани спортисти в колежи и университети в САЩ. Моля, обадете се предварително на 0888 174 714 за запазване на час. Очакваме ви!